С разнос от Кабюк завърши паркура с оценка 7,2. Коня има много добри скокови качества. На моменти, когато при задържан темпа, не прибира леко с колени, но с много добро още впечатление завърши паркура с 66 секунди и 62 стотни. На старт Ирена Методиева, аматьор с Пандора от Варна. Да се готви Ванеса Атанасова, дете, категория с Васал от Шумен. Bravo Beyrim.